Продължаваме с втория епизод, но изчакайте малко. Чек малко, чеки. Продължаваме, нали ви обещах да гръмна острова. Скоро ще го направим. Вяди. Не, и види. Къв е то камък? Не съм... Файджи. Сложим камък, бе. Ало, бе. На кем? Така. Гледай сега как замаха вода. Куфата взима. Куфата взимаш. Хвърляш там. И почваш да нарежеш по остров. Другия епизод мисля, че ще огърня. Да запълним тая дупка. Ама как минах по въздуха? И сега сме 9 сутринта. Госпожа, ако гледате 10. За феновете е 8. 9. Още един остров. Как изглежда? Добре, там да запомня. И скоро време ще правя сервер на Майнкрафт. Да напише някой под коментарите, ако иска да играе с сервера, да направя едно клипче и да играем. Всъщност да има данни в клипчето. Другото, следващото. Не знам кога се пада, май утре. Чакай, утре имаме тест 2. Карай. Ще го направя, нали вчера не учих, пък си изкарах 6. Така че. Много са трудни нашите тестове, особено. Трудни са, ама сега аз приписвах. Нито дума на никой. Чухте ли? Чули? Добре. И с масло. Добре. Мисля, че го наредих.
Днеска сме 26, да знаете. Димитров ден. И имам имен ден. Да ви кажа пак, ако не сте гледали първия клип. Аз съм качил, но ще го кача споко. Следващия епизод ще го подпалим. Айде, довиждане.